Мой гост тази вечер е Радосвет Радев, председател на управителния съвет на Българската стопанска камара и предприемач, разбира се, който вие познавате добре. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря, че сте в студиото. Честит празник и на вас. Предвид днешната дата, нали, малко по такъв особен въпрос искам да ви задам. Дефинирани ли са националните приоритети на България към днешна дата според вас? Точно този въпрос има и двата отговора, и да, и не. Парадокса, обяснението е в това, че предприемачите в България имат относително консенсус по главни приоритети, които са необходими за модерното развитие на държавата. Нали, такива безспорно са еврозоната, Шенген, присъединяването към ОИСР-а. Имат относително ясна концепция за това, че в България трябва да положим усилия да се преборим с сивата икономика, доколкото тя съществува все още и е някакъв така недостатък, да не стигам до там, че е раково образование, но недостатък в функционирането на обикновените стопански процеси. Ясно е, че бизнесът е изключително чувствителен върху административната тежест и свръхрегулирането на някои съвсем обикновени процеси, които следват логиката на пазара, на пазарното развитие. Ясно е, че българският бизнес не желае държавата да му прави бизнеса, а просто да създаде едни модерни правила за неговото развитие. Едновременно с това, в времето, в ситуацията, в която живеем, променливите станаха страшно много. В човешкия живот до този момент, до корона кризата, променливата беше примерно възрастта или годините. Правиш проект за атомна централа, 8, 10, 12 години, построявате, откривате и така нататък. Правиш 60 или 65 години, пенсионирате. Нали? Сега в момента сме в една изключително, би казал, дори шизофренна, исторична координатна система на постоянните променливи. Ти не можеш да направиш нещо с много дългия времеви вектор, просто защото не знаеш какво ще се е променило до тогава. Бяхме много неподготвени за тая COVID история, не? Точно това нещо не би казал, че трябва да имаме така националното самоподценяване, защото всички бяха равно неподготвени. По принцип. Равно неподготвени. И за мен излизането от тази криза ще бъде наистина времето, в което ще се изгради човека на бъдещето. Защото да, ние имахме един, би казал, лентяйски в така, живот, в който променливата беше единствено откъсана тия лист от календара. Сега в един момент всичко се променя. Променят се индустриалните отношения, променят се отношенията между капитала и труда, променят се, ако щете, отношенията между синдикати, работодатели и правителство. Тоест трипартийното партньорство, то самото почва да има вече други измерения. Ако щете, дори комуникацията, която стана вече опосредена през един екран. Така че верните отговори в този разговор са, ако можем да дадем и съвсем ясно представата, колко сложно е времето, в което живеем. Нали? Как ще изглежда, не знам, хората говорят за пост-ковид икономика. Вие казвате, променят се различни отношения между капитала и служителите, между синдикати, правителства и бизнес. Как си я представяте тая нова икономика, вие конкретно? Ами, според мен, едва ли някой може да каже 100% какво би било. И нямаме кристална топка. Нямаме кристална топка, но можем да анализираме неща, които се случват в момента, защото най-вероятно сега, вече около нас, видими или невидими, са стартирали процесите, които ще изграждат икономиката на бъдещето. Разбира се,
тук 100% е консенсус, това ще бъде дигиталната икономика, която дори според мен този процес на коронавируса катализира така еволюцията на дигиталните технологии. Те буквално взривиха развитието си в условията на пандемията. Други въпрос е, че не всичко от това, което днес го има, ще просъществува, но това е то поначало, такъв е и живота на стартъпите, които, да кажем, в момента са абсолютен хит в цял свят. Значи, и общо взето така оптимистичните сигнали, които се виждат в българското стопанство, те са точно от такива предприемачи, които са носители на новото в дигиталната икономика. И това, което българските така стартъп общност създава, са изключително конкурентни и вълнуващи продукти. Но аз не мога да кажа, че старата, конвенционалната икономика, която е в ресторантьорството, в курортите и така нататък, е нещо, което ще си отиде. Напротив, хората в момента имат нужда най-вече от общуване помежду си, имат нужда от една истинска почивка. Аз или много интересна курорт. Теза съм чувал тук в това студио, че България не бива да разчита като икономика на туризма, например. Че не бива да разчита туризма да бъде основен локомотив заради климатични промени, заради екологични проблеми. Аз няма да се съглася, защото това туризма е може би най-интересният отрасъл от гледна точка на геоикономиката. Това Господ ти го е дал. Дал ти е крайбрежие, дал ти е планини, дал ти е невероятни културни и археологически стойностни неща, които имат, които експлоатират човешкото любопитство. Невероятна храна, вкусна, нали, и впечатляваща всеки, който не е българин, а е посетил България. Така че смятам, че точно тези стойности, точно тези активи на България са непреходни, защото трябва ви кажа, че и най-добрият софтуерист сигурно обича хубавите български домати. Със сигурност е така. Има нещо наречено план за възстановяване и устойчивост, което беше редактирано веднъж и на което много се разчита като документ да доведе до уния проекти, чрез които по най-добрия начин да усвоим милиарди от Европейския съюз. Какво мислите за него? Значи първо този план не е родно творение. Това е в крайна сметка кампания за всички страни членки на Европейския съюз. С ясното осъзнаване, че Европейския съюз е може би най-тромовата и най-бюрократизирана организирана общност в един глобален свят. Вижте къде е Азия, да не говорим за Северна Америка. Така че от тази гледна точка този план, който на практика възниква адхок като постпандемийно действие, е нещо, което е изключително важно. Вие знаете трилионите, които са приготвени за възстановяването на Европа. И тук изключително важно е как ще си напишем домашното. Точно това е един добър шанс, ми се струва да нагодим страната към тая нова пост-ковид икономика, за която говорим. Оригиналният замисъл, според мен, е точно този, автентичният замисъл, да направим такава. И от тази гледна точка буди недоумение, че някои от частите, които ние сме предвидели в реализацията на този план, са изключително архаични. Например, давам един пример с близо 2-милиардния бюджет за саниране на сгради. Той не трябва да бъде отново само лепене на стиропор. Значи тук, ако се замисли човек и иска да направи модерно обитанието на българите, тук трябва да се включи смяната на асансьори,
И то от тези асансьори, които произвеждат и електричество, защото това пък отговаря и на моделите за енергийната ефективност, която ще целим като сграден фонд. Да направим умни, там където може през санирането, умни домове, за да може наистина тези пари да не се, да не изтекат в пясък. Българската стопанска камара като единствената работодателска организация, член на Business Europe, имахме възможност да консултираме заедно с нашите партньори как върви подготовката на националните програми. Трябва да ви кажа, че не сме на последно място. И в другите държави диалога, такъв какъвто си го представяме, не е особено успешен. И там се натъкнахме, нали, в такива индивидуални разговори, как правителствата на някои места, без въобще да се допитват до бизнеса, са подготвили едни планове. Но общата им характеристика е, вероятно това е и обективно, заради дефицита на време, трябваше бързо да се представят различни програми. Този дефицит на време роди възможността на онези проекти, които вече ги е имало, бързо да бъдат, как се казва, редизайнвани, съгласно новите изисквания на комисията, и общо взето не са много така успешните, и поне за мен, анонсирани интервенции, защото тук става въпрос за непазарна интервенция на субекта държава в стопански процеси. Естествено, всички знаем какво искаме. Искаме дигиталното правителство, което ако го имахме сега в условията на пандемията, вероятно много по-бързо и много по-ефективно щяха да стигат и управленските решения до хората, и хората да бъдат изключително по-защитени. Сигурно повече от 20 години правим електронно правителство. 2000, от как се помня аз? 2002 е за първи път е прият документ. Да. Стратегия за развитие. И ако това също е стратегия, което се приема в националните планове, дано да не се окаже, че 19 години ще я реализира. След един месец има избори. Какви са вашите очаквания? Ами те не са много по-различни от очакванията на всички анализатори, че на България и предстои един доста пъстър парламент. Моите собствени очаквания са между 7 и 10 партии. Не изключвам възможност да бъдат трудно създаване на коалиционно управление, защото при тази хипотеза вероятно политическите субекти в коалицията трябва да са 3, 4, 5. Ще ни се стори детска песничка Тройната коалиция. Правите ли срещи с партиите в периода преди изборите? Да, през формата на Асоциацията на българските организации на работодателите имаше такива срещи. На практика... В една посока ли гледате? Има ли разбиране? Знаете ли, това са срещи, в които политическите формации основно декларират готовност да направят полезни неща за българския бизнес. Ако отворите и 10-те първи политически формации програмите им, то в момента в България никой не чете програми, но ако им ги отворите, ще установите, че различия спрямо бизнеса почти няма. Всички са за пазарна икономика, всички са за подкрепа на малките и средни предприятия. Всички използват това клише, че това е гръбнака на българската икономика. И това наистина е вярно, защото при 400 000 компании към 395 000 са малки и среден бизнес. Да, моето усещане, например, е, че сега по време на COVID-кризата страшно много такива малки и средни бизнеси останаха извън мерките, извън помощта, която правителството даваше. Така е. Вярно ви е наблюдението. Значи хем са гръбнак, хем всички са за, хем когато дойде момента те да бъдат подкрепени, те не биват подкрепени. Да, декларациите за подкрепа ги чувахме от всички възможни страни. Истината е, че някои от мерките не можаха да стигнат до адресатите си заради бюрократичния процес. Това е един път.
Втори път, някои от условията, които те дефинират като вероятен бенефициент, затрудниха самите субекти. Трябва да ви кажа, че от средата на миналата година един от най-бързо растящите бизнеси е консултантски. Защото трябва да преведеш на предприемача бюрократичния език на министерството или другото ведомство, да преработиш целият му стопански живот в три страници и да го изпратиш обратно, за да може този клетник да получи някаква помощ. Други въпрос е, че пък има такива, точно в малкия семейния бизнес, така нататък, такива отрасли или подотрасли по-скоро в икономиката, които абсолютно безрисково е да затвориш бизнеса, да чакаш да се промени средата и да стартираш отново. Тогава обаче ти се нареждаш в редицата на социално слабите или на тези, които имат нужда от социални помощи. И не знам доколко се събуждаш, когато свърши пандемията, с предприемачески ентусиазъм. Да. Какво разправят компаниите, членки на БСК? Какви са сценариите, по които най-често работят те? Кога ще се нормализира ситуацията? При някои от компаниите има съвсем отчетливи така симптоми на излизане от най-голямото задръстване. Сега, вие знаете, че за миналата година спада в износа ни е 8%, спада в носа ни около 10%. Очакваме окончателните данни за истинския спад на брутния вътрешен продукт на България. Но ето това е едно от нещата, които трябва да бъдат решени с този национален план. Защото в крайна сметка 14 години след присъединяването на България в Европейския съюз, ние продължаваме да бъдем най-бедната страна. Ние сме на последно място по брутен вътрешен продукт на глава от населението. И ако този момент бъде пропуснат, където абсолютно енергично не се задвижи цялата икономика на по-бързи обороти, с по-висока производителност, с по-високи възнаграждения, с по-качествен продукт, с по-качествени пазари, ние пропускаме голям исторически шанс. Кое ни пречи да бъдем просперираща държава, според вас? Всички неща, които изреждате. Да. Може би така някакси в нашото национално ДНК имаме един скептицизъм и не винаги увереност в собствените си възможности. Вероятно това е и родено от вековете, че някой друг трябва да дойде. Било да ни освободи, било да ни направи завод на Volkswagen, било то да ни построи нещо, което видиш ли на ние не умеем. Имам чувство, че започнахме да не вярваме. Започнахме да ставаме малко по-големи циници. Ние гледаме отвътре обаче хора, които от време на време идват в България. Нали, това е такъв експоненциален растеж и развитие за последните 30 години имаме. Да. Което някак си не съумяваме да го видим и да го отчетем. Така е. Преди, и да си го припишем като заслуга. Преди корона кризата Витушка не можеше да чуе човек българска реч. Само английски се говореше и имаше всяко второ капанче беше за английска закуска. И тези хора се чувстваха изключително добре, защото на стойността на една бира в Лондон или в Белфаст, те тук изкарват цял ден. Тоест, ние ги имаме онези предимства, но в момента голямото предизвикателство даже не е и към бизнеса. Голямото предизвикателство е към грамотния менеджмент на държавата. Защото ако той е наистина вдъхновяващ и добре направен, той ще извади България като по-висока конкурентна способност. Правилното менажиране на мерките, да кажем, за националния план за възстановяване, ще създаде вече здравата икономика. И тук е голямото ми притеснение, защото това е творческа работа.
И никой не е учи за това. Ма никъде по света. Никъде по света. Коренно различна е ситуацията. Ние имаме, ако щете, дори потребност ясно да назовем какво се случва в момента и какво се случи до момента. За да можем повече или, дай Боже, повече, отколкото по-малко, талантливо да построим новата България. Защото наистина става въпрос за преизграждане на българската икономика. Благодаря ви много за този разговор. Пазете се и бъдете здрав. Благодаря ви.